Понякога ми е много сложно да разбера това, което чувам, право ли е или пък лъжа. Огън по снега гори. Човекът снежен бавно затопи. Доволен ли е той от себе, че докарал е радост за деца от небе? Или докато той стопява, си мисли тъжно, че е просто краткотрайна плява. И е радост, и е плява. Лъжовно е, но е и право. Какво пък толкова ти е сложно? Огледало пред себе тори си. Действителността творят е сал твоите мисли.